депутат от Има такъв народ и член на Здравната комисия. Обещахме на слушателите на неделя 150 да продължим разговор за това какво се случи в Пирогов тази седмица. Как е възможно един министър да не може да уволни един болничен директор, а пък от едно уволнение на болничен директор да се блокира работата на Народното събрание и държавата реципрочно. Вие през цялото време бяхте на това заседание на комисията, която изслушваше директора на Пирогов, доктор Валентин Димитров, и присъединили се малко по-късно към заседанието министър на здравеопазването професор Христо Хинков. И какво разбрахте, професор Чорбов? Да ни ориентирате и нас в сюжета. Здравейте. Казус е емблематичен не за друго, защото болницата е емблематична. И естествено, че един министър на здравеопазването трябва да може да уволни един директор, след като той е принципала на тази болница, държавна болница, би следвало да може. Друг е въпросът, защо се прави именно с Пирогов и защо се прави така толкова често точно с Пирогов. Всеки път. Всеки път, точно така. Сигурно знаете, че нашата страна е на първо място в Европейския съюз по брой болници на човек от население. Безумно много болници има и именно затова нивото е толкова ниско. И нито една не фалира. Точно така, защото се взимат каквито и да е спасителни мерки, хората по места да имат някакъв здравен център, докато въпросът е колко ефективен, колко е адекватен като състав, отделение и прочие. Точно за това, на фона на всичко това, Пирогов е една болница с особен статут. Особен статут е, защото там ходят всички чужденци, там ходят всички здраво неосигурени. И защото всеки, който има каквато и да е нужда от Пирогов, от спешна помощ, ходи в Пирогов. Това е най-емблематичната болница и най-емблематичното име в българското здравеопазване. И точно за това, като че ли всяка власт има определена нужда да си го сложи като перла в короната, тази емблема, да се личи, че Пирогов се управлява от наш човек, който задължително съблюдава точно партийната политика. Това, което бях изложен като доводи, беше един доклад, разбира се, от одит, който обаче, нека да кажем, е вътрешен одит, извършен от Министерството на здравеопазването, от агенцията, която изпълнява тази функция. Естествено, имаше много спорни моменти в този доклад, но когато става дума за вътрешен одит и вътрешен доклад, аз имам усещането, че в едно семейство сте накарали тъща ви да направи оценка на зетия, така доколко добре се справя той като зет. Нали, горе-долу така се получава. Именно, понеже казусът е изключително сериозен и много емблематичен, би било логично, ако това, което казва вътрешният одит, е вярно, този директор, доктор Димитров, към когото имам определени симпатии, най-вече на база разговора с неговите колеги от Пирогов, аз разговарях с хора от Пирогов, от лекари от Пирогов, които споделиха как той управлява, доколко адекватно управлява и какви проблеми има болницата. Така че би следвало доктор Димитров да бъде обект на съвсем други органи, ако това е вярно, ако злоупотребил с властта си, ако извършил обществени поръчки, които са изключително специфични в медицината. Аз зная прекрасно, защото аз самия правя обществени поръчки в моята работа преди парламента, и смея да кажа, че когато се прави обществена поръчка, един директор се допитва до страшно много хора, най-вече юристи. Разбира се, нещо повече, всичко това е гласувано от борда на директорите, от съвета на директорите. Това не е негово еднолично решение. Разбира се, директор го ратифицира и го подписва и носи крайната отговорност за това, но ако действително това е вярно, той трябва да бъде обект на икономическа полиция и да стои в затвора за тези големи нарушения, които е направил. Правилно ли да се каже, че един такъв вътрешен одит във всяка една болница би могъл да изнамери факти, които да са достатъчни за уволнението на директора, защото ние знаем колко сложно функционират особено големите болници, особено при условията на спешност. Точно така. Аз лично смятам, че всяка една агенция, всеки един одит може да намери достатъчно, нека да речем, нарушения или заобикаляне на правила. В условията на спешност, особено когато има недостиг на лекарства за спешна помощ. Пирогов, отново ще кажем, се занимава основно с спешна дейност в всякакви направления. Понякога директора трябва да вземе изключително бързи решения, които да спасяват човешки животи. Именно за това трябва да се каже, че в Закона за обществени поръчки има достатъчно казуси, които
казват кога може да се направи това, как може да се направи това. И аз лично смятам, че това е и функцията на юрисконсултите към всяка една структура, да посъветват своите ръководители, директори, кога е удачно и как е удачно да го направят. Според мнението на специалисти, той не е направил нарушение. Разбира се, има си органи, които ще го поверят, но действително в условията, особено на бързкото здравеопазване, постоянно се налагат екстремни решения, които противоречат на, нека да кажем, стандартните норми, на които всички сме свикнали. Не можете да правите една поръчка, която в бързия вариант е 3 месеца, когато имате недостиг и празни складове. А също това министерство, което е толкова чувствително към такива нарушения и всякакви заобикаляне на закона, трябваше да е чувствително към всичко, което се случва с нелегални износ на лекарства, да се вълнуват как всъщност се случва това, да видят този секретен доклад на ДАНС, който е в Народното събрание, който обяснява точно как става износ и заобикалянето и как няма как да стане всичко това с големите компании без чадър и шапка от правителствата. Два пъти на изслушване в Здравна комисия питахме министъра какво прави по темата с спиране на легалния износ и липсата на лекарства, като и двата пъти той отговори, че работи по темата, мислят, дойде шефа на изпълнителната агенция по лекарствата, също потвърди, че и те мислят. И изобщо това продължава и българите продължават да носят лекарства от Гърция и Турция в турби. Сега, комисията прие едно решение, което не знам каква е юридическа стойност. Никаква. Но играете ролите на нещо като отпушване на клапана, за да излезе парата, медиатор някакъв сте. Да се спре уволнението на шефа на Пирогов до проверка на съответните органи като прокуратура, Агенция за държавен финансова инспекция, там ДАНС ли, какво още щеше да проверява. И тогава да се вземе решение на базата на тези допълнителни сведения, които другите контролни органи биха могли да дадат по казуса Пирогов. Това и вълка си, тягнато цяло ли? Не бих казал. Или Хинков може да си изчака съдебното решение и да си впише новия директор? Точно така. Всъщност е доста простичко. Здравната комисия няма правна възможност да вмени каквото и да е на министър, изпълнителната власт, това е ясно. Но здравната комисия се оказа, че единственото място, където двете страни могат да дойдат и да се чуят мненията и на двете страни едновременно. В противен случай става едно, нека да го кажем така на жаргон, на цакване, на дългване по медиите. Единият казва едно нещо, другия казва друго. Хубаво беше в здравна комисия, където ние почти задължихме да дойдат двамата. Трябва да се каже, че има тази възможност да бъдат задължени да дойдат. Единият закъсня и седеше така малко страни от масата, което беше повод за размисли. Да, като че ли не му се искаше да дойде, но дойде в крайна сметка. Не би следвал министър да откаже на здравна комисия, на която и да е комисия от Народното събрание, който и да е министър да откаже. Но така или иначе, като че ли това беше място, в което може да се чуят едновременно двете мнения. Трябва да се каже, че независимо от всичко, директорът има много голяма поддръжка сред персонала. Много хора бяха дошли да го подкрепят дори в залата на Народното събрание, където съседаваше комисията. Подкрепят го и в болницата, защото всички твърдат, че си върши добре оперативната работа и болницата работи безпроблемно. А в края на края, един спешен център, това е най-важното, поне от моя гледна точка, къде по-страшно ще бъде да се поведе на пълна обществена поръчка за 3 месеца и да няма лекарства и хората да... Един въпрос. Аз не разбрах как получили отговор. Защо Пирогов, а не Майчин дом? Това е интересен въпрос. Много интересен въпрос, защото Майчин дом одита беше не просто страшен, той беше и ужасяващ. Работещите протестираха. Точно така и работещите протестираха, макар и не всички, но една голяма част протестираха, коментираха се казуси в пъти по-страшни. В пъти, няколко пъти ние правихме на здравна комисия такова заседание, при което обаче трябва да се каже властта с зъби и ногти и пази този казус. И не реагира по... Този директор иска този да директор, кажа. Да. Постарах се по-меко да си иска. 12 или 30 хиляди лева заплата беше? Ами, става дума за един законов, нека да кажем, законов доход от 1,5 милиона, нещо такова беше за годината. Като в
всички казват, че този механизъм е напълно законен. Даже познавам лекари на високите етажи, които се възмущават и казват, какво пък толкова имало е право. Даде, уважаеми скъпи лекари на високите етажи, от позициите на високите етажи в болниците. Това са държавни болници. Ако един лекар е толкова добър, толкова невероятен и незаменим, да направи една частна клиника, в която може да постави каквито иска цени. Да, нали е ясно, че този милион и половина... Частна болница в Русе, където тези пари, годишната заплата на този високоплатен държавен болничен директор, се изкарват от въпросния частен управител за 2 месеца. Точно така. И никой не може да каже по никакъв начин нищо на свободния пазар. Ето, когато човек отиде на стоматолог, има едни цени, които той избира какво да направи, как да направи, как да направи човек сметка на стоматолога, дали цените са добри или лоши, дали те не идват от държавния бюджет. Ако когато не работи обаче, с здравната каса, стоматолога може да ви предоставя какъвто ценоразписиска. Точно така, и вече въпрос на избор, разбира се. Но точно това беше абсурдното, че там не се намериха нищо, което да е съмнително от правна гледна точка. Вече за морална, изобщо не говорим за морална, вече ми е ясно казуса какъв е, но от правна гледна точка не намериха нищо съмнително и съответно болницата продължава да си функционира. Аз ще кажа, че не се съмнявам за качествата на лекарите, които получават тези пари. В тези качества е вече съвсем друга тема. Но отново ще кажа, това са държавни болници, които заработват със здравната каса, която при всички случаи обслужва тези болници от бюджета на всички нас. Като стане дума за бюджета на всички нас, този бюджет, здравния бюджет за до година е още по-висок. Да, той е по-висок. 8 милиарда лева. Това е радостта на фармацевтичната индустрия и на обслужващата апаратурна индустрия. Ще бъде изключителна радост, защото... Какъв е келепира, се питаме ние, след като стана възможно буквално за една седмица да се назначават и да им се искат оставките на управители и подуправители на здравната каса. Сега ще го обясня. Ние в комисията загубихме доста време, казвам, загубихме с оглед на финала, да разпитваме управител по-добрал, да сменяме правилата за избор на по-добравител, да се отеглят едни кандидати, да се слагат други, да загубихме време в зала за всички тези осъждани и в крайна сметка те ги изтеглиха. Явно е, че трябва да бъдат такива, че да отговарят на изискванията на всички, на цялата сборна формация, която участва в този управленски хор. Тя е голяма, трябва да се каже, много голяма сборна формация от всякакви структури, от ултралеви до ултрадесни. И много е трудно да се намери такъв генно-инженерен продукт. Аз съм генен инженер по професия. Такъв генно-инженерен продукт, който да удовлетвори всички. Така че ще се прави сега, не знам, някой супермен ще дойде или Капитан Америка или някой от тези велики герои, за да изпълни ролята, която да удовлетвори всички. Ясно е, че не е удовлетворявало някои от изискванията. Идеята беше управителя да е от ните управляващи, подуправителя да го наблюдава отблизо от другите управляващи, но явно нещо не се разбра, да се стигна до тия скандали в парламента на живо, в който управляващи се караха на предния фронт, обсъждайки здравната каса, което беше меко казано срамно. Явно е, че здравната каса е много голям, над 8 милиарда, много голям залък. И ще кажа следното. Това, което ние гласувахме против, разбира се, и не харесваме, е, че по никакъв начин не се сменя цялата философия, която изгражда един такъв здравен бюджет. Философията трябва да бъде в много по-голяма степен да се дават пари за превенция и профилактика и в по-малка за болнично лечение. Сега, обаче, ако увеличили са парите драстично. 910 милиона за лекарства, за антитуморни, за всякакви. Имало повече пари за извънболнични. Има е повече, като не променя драстично нищо. Те се дават повече, но много повече се дават за болнично. Те не променят процента, не променят съотношението, просто дигат летвата нагоре. По този начин, ако тези огромни суми, които се дават за болнично лечение, се дадат за профилактика и превенция, огромна част от болничното лечение няма да бъде необходимо, защото ако откривате в много ранни етапи на развитие неща, като туморни заболявания, следствие на скрининг, ако откриете огромния проблем автоимунни заболявания, който нараства всяка една година пак като скрининг, те могат да минат на много по-меки терапии, много по-безболезнено за пациента, но не извън фармацевтичната индустрия, вероятно, и не за цялото това лоби, което стои зад големите бюджети. Продължавам да твърда, че големите бюджети се базират за да удовлетворяват корпоративни интереси и за това именно не се набляга на профилактиката и на превенцията, за да
бъде поне близко от нашия модел на здравна каса до европейските. Смея да кажа, може лесно да се провери. Моделите в европейските са много, много по-големи по отношение на превенция, отколкото в нашия случай. Гледах наскоро репортаж за някакво лекарство, което пациент трябваше да си закупи в българската аптека. То беше около 2000 лева, а в чужбина, в Белгия, струва ми се някакъв близък, го беше купил за 57 евро. Как е възможно да има толкова голяма ножица между цената на едно и също лекарство? И това ли е заради българската фарма мафия? Изкривено е всичко, да. И всичко е изкривено в много голяма степен. Отново ще се спре с усмивка, кисела усмивка, трябва да го кажа за вашите слушатели, за секретния доклад на ДАНС, който обяснява начина на реекспорта и смисъла на реекспорта, защо се прави всичко. И това изкривяване, което има в цените, най-вече с тези крайно грозно модулирани форми за съставане на една цена за българския пациент от една страна. И вторият голям проблем е, че на българския пациент е на първо място в Европа по процент самофинансиране, което се смята, че е над 50% за повечето от лекарства. Иначе казано, безплатни лекарства в България, в смисъл, в който ние влагаме, няма, защото българските пациенти си доплащат много, много, много голям процент, драстично по-голям от съответно пациентите в Западна Европа. Не само разлика в цените има, но и в процента, който се доплаща нещо повече. Това е причината. Аз попитах здравния министър защо не се обади на гръцкия си колега, който е съседна държава, горе-долу приличен и като размер на държавата, като население, с същата регулация европейска, каквато сме ние. Защо не го попита как точно прави нещата в Гърция, така че да направим ние нещо подобно, да не откриваме някакви нови пътища на регулация. Той обеща да го направи. Каза, че много хубава идея ще го направи, но след 3 месеца, като попитах отново на следващата комисия, отново не беше попитал. Правилно ли подреждам картината, без да съм специалист и даже рядко да попадам в здравеопазването, слава Богу. Когато лекарствата се плащат от касата, те са скъпи у нас. Точно така. А когато в други страни са скъпи, те се изнасят приоритетно нататък и липсват на нашия пазар и в нашата болница. В много голяма степен е така, макар че има и феномен, дори лекарства, които се плащат от касата. И тази верига много трудно ще се разбие, защото всички, които са я измислили, са доволни. Така е, в много голяма степен. Без пациентите, разбира се, но тук вече въпрос на желание и най-вече на управляващите. Разбира се, те имат смазващо мнозинство, видя се вчера при гласуването за Конституцията, смазващо мнозинство, и ако имат политическата воля, могат да направят малки законови промени, които да забранят тези неща, без да се нарушават, разбира се, европейските норми, които са за свободно движение на стоки, услуги и хора. Тая безумното е, че лекарствата също спадат в продуктовата гама на часовници, телевизори, лампи и така нататък, така че регулацията е същата. Добре, няма да питам какво мислите за това, справили се здравния министър с работата си. Това е тема на отношенията в некоалиционната сглобка. Да, като че ли. Сигурно никой няма да поиска да се обзаложи с мен, че министъра ще бъде сменен при ротацията, но... Много нисък залог трябва да се сложи, то не си струва при такива ниски залоги. Последен въпрос, връщам ви в вашата експертна роля. Казват общопрактикуващите лекари, особено педиатрите, че се увеличава сериозно броя на заболелите. Особено в детската възраст и COVID се връща, гриповете във всичките им форми. А в Китай се случва нещо, което се нарича китайска пневмония. Да не дойде пак зараза ала COVID. Аз ще си позволя само накрая да кажа допълнително във връзка с експертността, две изречения допълнителни, но сега на темата. Китайската пневмония прави така, че има голям процент деца заболели, но световните здравни власти не са обезпокоени, защото никъде не е открит нов патоген.
не открив нов причинител на тези заболявания. Те са стандартни, в много голяма степен. Там си има грип, има си синцилационен вирус, който е също респираторния стандартен за този период. Разбира се, в COVID също присъства като такъв. И голямата част е на пневмония, причинена от пак стандартен причинител, микоплазма пневмония. Това не са нови патогени. Други думи, но термина здравен тероризъм е силно преувеличен. Точно така. Това, което обаче трябва да се каже, е, че Китай беше подложен на изключителни рестрикции, като всички страни в тази част на Азия. Там понятието демокрация се разглежда по друг начин. Има други аспекти на европейските. Те си имат техни и смея да кажа, тяхно право е да си имат техни, защото те са независими държави и не са длъжни да се съобразяват с нас. Но имайки тези тип демокрации, те ограничиха драстично движението на населението си навсякъде и това е ефекта от това затваряне през тези години. Имунитет. То дори не е отслабен. Несрещането с всяка зима с тези патогени прави така, че специфичният имунитет срещу тези причинители да е слаб. Вие може да имате прекрасен имунитет с много високо ниво, но специфично към конкретните патогени, които причиняват всяка година тези заболявания, да е нисък, затова те реагират децата като за първи път срещащи се с този патоген и е нормално да има доста по-високи нива, които докато не отмине целият ефект от COVID-затварянето, ще се получи същото. Но ако позволите накрая двете изречения експертни да кажа, то е защото преди една седмица получих информация, че Българско национално радио е предприело една политика на запитване по интересни въпроси, които вълнуват обществото, дали са верни или не. Аз в залата на Народното събрание... Имаме такава практика, проверка чудесно, на факти. Точно така, това е чудесно. Въпросът е обаче, че къде мястото, на което се проверяват тези факти. Аз в зала казах, че държавата е трябвало да заплати за COVID ваксини 600 милиона евро. Разбира се, това е явно предизвикало интереса в доста среди, така че Българско национално радио провери тези факт. Как го провери? Запитвайки Министерство на здравеопазването. Също това министерство, което за момента говорим, обсъждаме, и Министерство на здравеопазването си публикува на сайта, че до момента са изхарчени само 488 милиона лева и не са предвидени за следващата година при да се харчат, което е достатъчно да доста така агенции и сайтове да ме обвинят в лъжа, следствайки на това, което казва, че не е вярно. Което се, само ще кажа, че задам два въпроса много кратки, за да почерпам отговор от вас. Първият въпрос е дали някой е виждал от Българско национално радио оригиналния договор, който България ратифицира за закупуването на ваксини. Отговор е не, разбира се. И вторият... Вие сте го виждали. Разбира се. А вторият насочващ такъв въпрос е, че трябва да се свали шапка на служебния министър Дортор Меджиджиев, който успя да се пребори заедно с още няколко министри от Източност на Европа, да се спре това задължително доставане на ваксини огромно, а да се стигне само до един казус, при който да се доставят ваксини при поискване. Това е основно негова заслуга и за това, за този бюджет в момента няма предвидени отново пари. Иначе договор е до 2025, ще кажа, и трябваше да се платят тези пари. Аз това, което казах от залата, е доколко безумно са сключили договори, това беше по времето на управлението на ГЕРБ, колко безумно са сключили договор от 2000-та до 2020 до 2025 година за тази безумна сума, а в бюджетите ще чувате тази селица. Голям страх беше тогава, но, както известно, в мътна вода се ловят големи риби. Много големи риби. А сега ще се пазари на бюджета. Доработим това разследване. Добре. За проверка на фактите. Аз ви обещавам, сигурна съм, че колегите от екипа ще направят необходимото. Просто не мога да не възкликна, когато и министерствата започнат да лъжат в отговорите на официални запитания. Да скриват, е по-добрата дума, да скриват. Добре, цялата наистина, те юристите имат един чуден термин, който не е много обиден, но лъжата викат наистина. Точно така. Когато дават такава неистинска информация, аз просто не знам какво да правим ние, които се опитваме да търсим иглата в купата с едно с фалшивите новини, инсинуациите и пропагандата. Но аз ви благодаря за разговора и се надявам да не се срещаме по грипо-вирусни теми тази зима с вас. Надявам се и аз. Доцент Чорбанов, Андрей Чорбанов, депутат от Има такъв народ и член на Здравната комисия.